За църквите и хората. Казвам се иеромонах Йоан. Живея в Светата обител от 2004 година. По-настояще съм игумен на Светата обител. За миналото на Светата обител се знае твърде малко. Има оскъдни сведения, главно писмени, които са достигнали до нас. Едно от тях е косвено сведение от едно от житията на Свети Йоан Рилски. Това е така нареченото безименно или народно житие. В него се разказва, че Свети Йоан Рилски станал монах в планината Руен на мястото наречено Скрино. Не е посочено нито името на мястото на манастира, в който той е станал монах, нито той къде се намира. Ние предполагаме, че мястото е това в този манастир. По-късно сведение за тази света обител намираме в един от данъчните регистри на Кюстендилски Санджак. Това е през 16 век, където се посочва, че в тази света обител, носеща името Светия Отец, е живял един монах и трябвало да плаща някакъв данък, 150 акчета данък. В местното предание тук на това място е запазено така едно малко параклисче, метър на метър, при което хората са идвали на Отчов ден, така те наричат главния празник на Свети Йоан Рилски. Тоест, Отчов ден, това е денят на Отеца. На 19 октомври те са идвали тук, на това място, и са извършвали богослужение, курбан, така са отбелязвали паметта на светеца. Самата поляна, където се е намирал този параклис, тук на това място, се е наричала Църковника. Обикновено в науката тези топоними са твърди константни понятия, т.е. за тях стои някаква историческа действителност. През 1995 година има инициатива за построяването на храм на това място. Когато разрушават параклиса и започват изкупните работи за бъдещия храм, намират основи на стар храм, зидове, подова настилка, фрагменти от стенописи, което свидетелства за това, че в миналото тук е имало храм.